Oniropoli. Oniропoli, което значи град на мечтите, е един коледен празник, който спечелил националното внимание и превърна град Драма в привлекателен център за коледните празници. Съграждани, доброволци и членове на общината се грижат за коледната украса на къщи, но и общинската градина, където се прави Оринополи. Интересът и желанието на детските градини, детските ясли, началните и средните училища за посещение и очарователното селище на дядо Коледа е много голям. Училища от всички краища на Северна Гърция посещават Oniропoli през коледните празници. Многодневните програми в Oniропoli Драма включват също концерти, народни танци, демонстрации на побойни изкуства и театрални представления. Ti saresti solo γιατί όταν σε κοιτώ αρχίζει της καρδιάς το τίκι τίκι τάκ. Γιατί όταν σε κοιτώ αρχίζει της καρδιάς το τίκι τίκι τάκ. Όλες τις τράπεζες μας να σπάνε πλάκα. Δεν μας αρέσει να σπάνια χωρίς